Здравейте, приятели! Аз съм Райс. Вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама? Това видео е финалът за гивоя, който стартирах преди 10 дена горе-долу. Книгите, за които участвате, са 2 броя от книгата на Касандра Клер, История от Академията за ловците на сенки на издателство Ибис и 2 броя от Дюи на издателство Еднорог. Тъй като се включиха страшно много хора, този път няма да режа листчета и да тегля така с хартии, защото честно казано нямам времето да режа 235 човека, мисля, че се включиха, нямам времето да режа толкова много листчета. Затова ще използвам програмата random.org, мисля, че така се казва. Сега ще ви покажа кои са печелившите, изгледайте видеото до края, за да разберете как да си получите книгите. Осъзнах, че не съм казала нещо, което е много важно. Още от самото начало, когато обявих giveaway, ви казах, че коментари под видеото в YouTube не се броят. Броят се само коментари в Facebook. Въпреки това имаше страшно много хора, които коментираха в YouTube. И съжалявам много, но вашите коментари не са валидни. Мисля, че дори в коментарите в YouTube аз казах: хора, пишете във Facebook, това е условието за да участвате. Въпреки това имаше много хора, които писаха в YouTube. Не съм включвала тези коментари, защото ще ме извините за следващите ми думи, но трябва да се научите да спазвате правила и да слушате, когато ви се говори. Така че победителите са само тези, които са коментирали в Facebook страницата, публикацията, 200 и много коментари. И така, това е програмата random.org. Ето тук се въвеждат данните от 0 до 235, мисля, че бяха. Сега ще погледнем. Ето, 235 коментара. 4 човека ще изтегля, като ще ги броим по коментари, за да видим кой е победил. И така, първият е номер 163. Ох, това ще отнеме доста време. И така, ако правилно съм сметнала, тъй като има много хора, които са повтаряли коментарите си, първият победител е Стела Димитрова. Ето това момиче. Така, изчакайте до края на видеото, ще обясня какви са условията. Ето Стела Димитрова, това е профилът и да погледне и да види. Така, продължаваме с номер 2. От 0 до 235. Не съм пробвала. Номер 52. Сега ще видим кой е номер 52. По моите сметки номер 52 е Несрин Айдин. Надявам се, че правилно казвам името. Ето, това е профилът Несрин Айдин. Номер 3. На съвсем случайен принцип ще раздавам книгите. Така че номер 3 ще бъде номер 108. Започваме да броим. По мои сметки номер 108 е Каролина Боркова. Надявам се, че не съм оплела нещо, но обявила съм ги и да съм сбъркала. Не приемам оплаквания. Каролина Боркова, ето това е профилът и така. И номер 4. Последният е номер 151. Продължаваме да броим. И така, последният по мои сметки номер 151 е Александра Златин Евтимови. Ето това е профилът, от който е писано. Така че това е четвъртият победител. И така, това са 4 победители от играта. Имената ще ги напиша ето тук отстрани до мен, за да ги видите. Както видяхте, показах и профилите, така че съвсем спокойно това са. Ако по някакъв начин съм сбъркала в броенето, съжалявам, ама това е. За да си получите книгите, ще ги изпратя на съвсем случайен принцип, тъй като доколкото видях, нито един от вас не е написал някоя от книгите конкретно, така че на съвсем случайен принцип ще ги изпратя. Това, което искам от вас и ви моля, е на лично съобщение на Facebook страницата ни Четат ли двама да пишете, за да ми дадете данните ви. Ще изпращам с куриерска фирма Speedy. Доставката си я поемате вие. Мисля, че няма какво друго повече да кажа, освен честито на победителите. И искрено се надявам книгите да ви харесат. Все пак се чудите коя книга ние ще сложим в следващият наш бокс. Разбира се, може да проверите
Като си получите кутията, а за да я получите трябва да се запишете на www.bobsbox.wordpress.com. Много ми е дълго да го казвам, хора, повярвайте ми. Там има една платформа, която попълвате и си поръчвате мартинския боб с кутиите. Не знам всъщност кога ще ги изпращаме. Мисля, че казахме 10-11 март. Не съм много сигурна. Не знам дали има нещо друго, което да ви кажа. Надявам се giveaway да ви е харесал. Много се радвам, че толкова много хора се включиха. Не го очаквах това. И между другото, победителите, имате срок до 15 февруари. 12 часа. 15 февруари. Имате 2 дни срок. Колко се катери. Да се свържете с нас на лично съобщение на нашата Facebook страница, като ни изпратите данните си. Благодаря ви много, че бяхте с мен с нашия BookTube канал Четат ли двама. Аз съм Райс. Четете и вие, защото четем и ние. Чао, чао!